Като цяло в Лещен са живели хора още през 16 век. Преобладаващото население са били християни, имало също и помашко население. Долу в ниското ще видим, ето как почва Ридъл. Защото на сватба е замина вече. На Николина Четърдъкова сватба. Празниците, че са имали гости от църквата, но там се стояли по време, когато цялото село било. Може да обърнете внимание на дебелината на зимбата. В Калофер, родното градче на Ботев, там ще пинеме кафе, да забравим ядове. И макар, че като география сме в Родопите, сме да твърда, че като бит, култура и история, тук този край повече е по-близък до македонския, отколкото до, да кажем, централните Родопи. По принцип тези земи се освобождават чак през 1912 година. Горе-долу може да си представите, знаете къде е Девин. Значи до там, малко или много, това се освобождава чак 1912 година, не от тук в посока Девин. И е може би по-стилен от долния, от надписа на Лещен. Горно Деново селище, което съществува малко или повече от 15-16 век, където първоначално са живеели само християни, и с течение на времето са били исламизирани. Ако човек прочете или следва цифрите, които са улица на селото, нали, тя влиза, минава през селото, излиза нагоре и този път продължава към Сърница. Това много често, ако някой път идвате сами, ако оттам идвате от Южна България. Що е катерач, да ти дойде чак до плач, да видиш, що е катерач, да ти дойде чак до плач. Красива си, мила родино, от Тимок до Черно море,